и то не е един. Според мен, може. Ама не, учените в Йерусалим не казват, че няма. Просто казват, че за жалост тези извънземни не подозират за нас. Ами не знам, за мен наистина трябва да си страшно тесногръд, да си мислиш, че си единствен в цялата галактика. Пък не знам, аз така си мисля. Обаче искам да ги видя, да се срещна с тях, да си поговорим. И да са добронамерени, да. Искаш все пак. Нали? Разбира се, че са. Според мен това ще е много лошо, ако се случи, ако открием извънземно. Представете си с настоящата морална картинка в света какво ще се случи. Ние ще го вкараме в реалити. То ще гостува на опра. То милото ще се побърка. На гала ще гостува. Гала първо преди опра. Ето сега веднага ти дам и отговор, защо те не искат да извънземните дори да заподозрят, че ние съществуваме, Крисинко. Защо? Сутринта гледам репортаж, един завалия тръгна с 20 кила ракия да пътува. Много смешно. 20 кила домошарка, братко, си за ръчен багаж. И цигари ръчен багаж. За Лондон. За Лондон пътуваше. Ми ти представи си, че така отиваме да посрещнем извънземните. Къде ще влезе около пияни? Идва човека, какво идва? То са Коледи, то са Нови години, Стефанов ден, Стоянов ден, то много празници, 20 литра ракия, колко са? За една голяма общност там. А може точно заради това да се притесняват, да не дойдат сега и да после да забравят да си тръгнат тук опиянчени завалиите. Всичко това са предположения, има или няма, но има едно извънземно, което всички сме виждали и сме сигурни, че го има, и това е извънземното от филма Извънземната, Стивън Спилбърг. Затова няма 6-5, сигурно съществува. И вчера попаднах на новина, че всъщност той е дори продадено на търг за умопомрачителната сума от 2 милиона долара. 2,5-3, като той е дадена сума между 2 и 4, но крайната сума е 2,5 милиона долара на търг. Има такъв търг, в който се продават идоли и герои, символи в Холивуд. Така че първоначалната цена на този сладур е била 500 долара, стигнала до 2,5 милиона. Но много интересно, че списал така, има хора, които наистина това им е страст. И да си го имаш този, т.е. скелет от различни жички. Той е определено за тези пари и трябва да имаш някаква страст определено. Като бях дете и мама ни заведе с брат ми на кино да гледаме извънземното. Бях наистина много малки. И една от любимите ми играчки после, която ми купи мама, беше толкова голяма пластмасова на Ити. Е такова, с едно тумбаче, такова едно странно тяло и един врат дълъг, беше много смешно. То, между другото, това, сега човека явно има възможност да го купи, но аз откривам логика в това да вземеш такова нещо, защото то е описано като абсолютен такъв инженерен шедьовър. Просто много сложно е било направено и освен това е свързано с история, с този филм, който остава завинаги в класиката на киноизкуството. Много сложно е направен и много сложно е управлявано от 12 професионални аниматори, които са движили всякакви части от ИТИ, така че наистина като реликва си заслужава парите. Ако можех да си купя нещо от филм на Спилбърг, ще да е акулата от челюсти. Акулата? Да, аз ще да отвори хола. Никола, вярваш ли, че има извънземни? Много се интересувам от извънземни, Гала. Вярно ли? Много се надявах да ме питаш нещо за извънземни. Кажи ми, имаш ли някой приятел познат, който казва, че е виждал някакво такова изживяване? Що се интересуваш? Такова не. Не знам, просто ме интересно и много гледам разни подкасти и неща в YouTube, свързани с извънземни. Има един много интересен, между другото, на Джо Роган, смисъл. Той е съизвестен. Да, с Боб Лазър. Един учен, който заради него се знае изобщо за зона 51. Да. Той разказва там как е отишъл и първоначално не са му казали точно каква му е работата. И се оказал, че там има летящи чини и неговата работа е да разбере как работят. И да ги направи, нали, наново. Той е час и половина подкаста, много интересно и човека, той е дискредитиран след това. Смисъл, няма никъде документи, че е учил изобщо, че е физик и така нататък. Но въпреки това негови колеги казват да, негови преподаватели казват да, съм го учил в университета и така нататък. И много интересно между. Никола, ти ако попаднеш на извънземно и то ти каже сега искам да ми изготвиш нещо супер вкусно или ще те убия, какво ще му изготвиш? Много трудно. То за това винен питам, кебаб. Винен кебаб. Ето, добре. Винен кебаб? Винен кебаб ти извънземни се. Служи повече вино. Да не се знае. Бавно печено джуланче с гъбен с ох, аз в постите такива работи мога си представя, че
Ох, извънземна работа. Да, да. Това, сега, това звучи като от филма «Челюсти» наистина, защото и там Оскар за музика с...